Дали това любов е или са кошмари? Нашата игра се превърна в цунами. Нали температура, имаме ли пари? Тялото ти всички са го пожелали. Жега е до теб, жега е до теб, жега е до теб. Като лято в Майами, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, беби, като януари. Сме новобранци или ветерани, все едно в клетка години са държани. Няма да си ти, ако няма и скандали. Колко пъти казах, не вярвай на клюкари. Дали това любов те или са кошмари? Нашата игра се превърна в цунами. Дали температура, имаме ли пари? Тялото ти всички са го пожелали. Жега е до теб, жега е до теб, жега е до теб. Като лято в Майами, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, беби, като януари. Ти си бомба, бомба, жили бум, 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 бум. А ти си бомба, бомба, жили бум, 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 бум. По теб заложени капани, също като мислите ми са разпиляни. Питам те каква ти магия ми направи, всички поради теб си друго да забрави. Жега е до теб, жега е до теб, жега е до теб. Като лято в Майами, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, беби, като януари. Бягате кръвчета, братите момчета, стойдете бати, да шора и да шиета. Телефона ми да ви задава, тълното ни въмнава да ви нагижава. Дали това любов те или са кошмари? Нашата игра се превърна в цунами. Дали температура, имаме ли пари? Тялото ти всички са го пожелали. Жега е до теб, жега е до теб, жега е до теб. Като лято в Майами, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, беби, като януари. А ти си бомба, бомба, жили бум, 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 бум. А ти си бомба, бомба, жили бум, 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 бум. Дали това любов те или са кошмари? Нашата игра се превърна в цунами. Дали температура, имаме ли пари? Тялото ти всички са го пожелали. Жега е до теб, жега е до теб, жега е до теб. Като лято в Майами, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, беби, като януари. Дали това любов? Дали това любов? Мерси, че погледахте видеоклипа ми. Надявам се да ви е харесал. От Николай Рангелов.